Голямото приключение започва. Но преди да тръгнем на път към Антарктида, искам да ви покажа най-красивото място на Земята. Вау, просто вау! Толкова съм впечатлена. Заслужава си човек да пътува до края на света да види това място. Говоря за водопадите Игуазу. Хайде да се разходим заедно. Обещавам, че гледките ще ви спрат дъха. Природата е невероятна. Все още не мога да повярвам колко красиво и сюрреалистично е това място. За да стигнем до там, ще хванем автобус. Да бе, 17 часов автобус. Лъки, какво правиш? Разказвам моята страна на историята. 17 часа през автобуса се щупи, накрая станаха 23 часа. И защо въобще отиваме на север? Антарктика е тук долу. Ами, отиваме, защото ми казаха колко е красиво това място. Имаме и ефтин билет за автобуса. Не ми напомняй. И искам да видя водопадите преди да умрем от студ в Антарктида. Добре. Мога ли да продължа с историята? Поне кажи на хората за голямото мокрене. Лъки, тихо! Това е изненада! Ще я развалиш! Хайде, качвай се обратно в автобуса. Не сме стигнали още. На влаковете в Аржентина не може хич да се разчита. За да стигна до водопада, може да хвана автобус или самолет. Понеже пътувам с малък бюджет, автобус е добра опция. И всъщност, автобусът хич не е зле. Пътуването е много дълго, но няма никакво значение, когато цяла Аржентина минава покрай прозорците ни. Пресякохме джунгли и долини, борови гори, земеделски земи, полета и реки. През цялото време гледах различните пейзажи и хич не се оттекчих. Автобуса мина през фантастични гледки. Не очаквах автобуса да е толкова удобен. Седалките са големи. Може да дръпнете седалката напълно назад, когато ви се спи. Сервираха ни вечеря и закуска. Единственото нещо е, че в автобуса е доста студен. Добре е човек да си носи яке. Стигаме ли скоро? Пристигаме ли скоро? Пристигаме ли скоро? Не се шегувам. Това е едно от най-красивите места на планетата. Тук земята, в която стъпваш, е тъмно-червена, джунглата около нас е буйна и зелена, растителността е толкова гъста, все едно си в друг свят. Ароматите във въздуха и звуците на дивата природа са толкова интересни. Екзотични птици ни поздравяват отвътре гъстата тропическа гора. Пеперуди летят около нас, докато вървим към водопада. В тази част от джунглата живеят около 1000 различни видове пеперуди. Има и други горски жители, които висят по дърветата и се разхождат в краката ни. И внезапно Игуазу е пред нас. Става тихо. Всички сме безмълвни пред красотата на майката природа. Нека ви покажа защо. Правиме се надолу по пътеката. По-малки водопади се появяват и потоци от вода пресичат пътя ни. Колко прекрасна разходка из джунглата. Следваме пътека, която отива все по-близо и по-близо до водопада. Много впечатляващо. Разбрах, че можем да стигнем и още по-близо до водопада. Мястото се казва Гърлото на дявола и е най-красивата гледка. Хайде да идем да видим! За да стигнем до гърлото на дявола, трябва да хванем малко влакче през джунглата, след което следваме поредица от мостове, пресичащи реката Игуазу. Върви се 20-30 минути пеша. Далече, защото мостовете ни водят през цялата широчина на реката, чак докато стигнем до самият водопад. Отново мълча и оставам без думи. Ето как се чувства човек на върха на водопада. Готови ли сте да поемете цялата гледка? Игуазу не е само един водопад, а серия от 275 водопада. Не мисля, че снимка или видеоклип могат да покажат истинската красота на Игуазу. Свидетели сме как 2 милиона литра вода хвърчат надолу всяка секунда. Можете ли да си представите какво ли би било чувството да скочиш в бушуващата вода? Искате ли да ви покажа? Не се шегувам. Донесохте ли си вански? Защото ще имате нужда. Как беше това щуропътуване? Ей, забравяш ли нещо? Не си казала на хората за бразилската страна на водопада.
Да, ето, отиваме натам. Хайде да разгледаме и бразилската страна на Игуазу. Тук няма джунгла, в която да се разходим. Пътеката е много кратка, но каква гледка! Споменах ли ви вече, че това е едно от най-красивите места на планетата? От бразилската страна може да стигнем толкова близо до водопада, че почти да го докоснем. И се вижда пълната панорама. Всичките 275 водопада на Игуазу. Абсолютно удивително. Добре, това видео приключи. Искам да направя изявление. Здравейте, аз съм се Лъки. Намерихме кораб! Официално сме потвърдени на борда на кораб, който ще плава цели 2 седмици около ледове и айсберги. Не съм сигурен защо, въобще съм развълнуван, но нещата стават реални. Моля, не забравяйте да ме потърсите пак след няколко седмици. Ще се нуждая от цялата подкрепа, която мога да получа. Искам да стана първата антарктическа мечка. Ура!